По отношение на ситуацията в България, комисията продължава да следи отблизо политическата ситуация и протестите в България. Винаги сме застъпвали ясното становище, че мирните демонстрации са основно право и ние подкрепяме правото на мирни протести. Протестите показват, че българското общество се води до оживени дебати. Те показват също така, че гражданите отдават голямо значение на независима и ефективна съдебна система. Видяхме, че свидетели сме и на дискусии за промяна в комисията. Конституционните реформи би трябвало да са предмет на широк дебат, необходимо е време, за да се постигне широк консенсус и да се постигне механизми на проверка и възпиране. Хубаво е да се вземат предвид и препоръките на Венецианската комисия. Що се отнася до МСП, в доклада си от 2017 година комисията прие цялостна оценка на 10-те години напредък в България и Румъния. На тази основа докладът посочва ясна стъпка и приключване на механизма въз основа на ключови препоръки. В съответствие с препоръките се считаше като достатъчно за спазване на целите на механизма, с изключение на случаите, в които тенденциите говорят за обратимост в процеса на спазване на оценката от 2017 година. От тази гледна точка по отношение на България, доклада от октомври 2019 година установява, че напредъка на България по МСП е достатъчен, за да се спазят ангажиментите на България при присъединяването ѝ към ЕС. В доклада се посочва, че България трябва да продължи да работи, да изпълнява конкретни ангажименти, записани в доклада от 2019 година. Да бъда пределно ясна, кое е недовършеното, което искаме да се довърши. Първо, реформи по отношение на борбата срещу корупцията. Процедури за отговорността на главния и отчетността на главния прокурор, в това число съдебната независимост в съответствие с препоръките на Венецианската комисия. Освен това, да се предвидят възможности за мерки срещу прокурори при наказателни действия. Да се продължаващо сътрудничество с органите на със Съвета на Европа, за да се преодолеят недостатъци в борбата срещу корупцията и разследването. И така, комисията изразява доверие, че механизмът може да приключи, но също така посочва, че България трябва да продължи да постига конкретни резултати, за да затвърди постигнатия напредък, особено в борбата срещу корупцията по високите етажи. Комисията показва, че механизма за върховенство на закона дава възможност за наблюдаване на ситуацията в България и гарантиране на прехода на България от МСП. Освен това, допълнително наблюдение на по-нататъчното изпълнение на реформите, приети от България, трябва да се гарантират от съвета след наблюдението и на ниво на Съюза в контекста на новия цикъл на върховенството на закона. Борбата срещу корупцията и независимостта на съдебната система би трябвало да са част от реформата, както и да се осигури устойчивост. България е поел ангажимента за създаване на механизми и вече предприела мерки. Що се отнася до предприетите ангажименти, комисията следи изпълнението на поетите ангажименти в контекста на новия доклад за върховенството на закона, който би трябвало да бъде прият по-късно тази година. Очаква се това да стане на 23 септември. Вече получихме коментари от всички държави членки и процесът върви бързо.
Основният ангажимент е свързан с отдавнашния въпрос на липсата на ефективни процедури за независимо разследване на всеки действие на действащ главен прокурор. Първоначалният проектозакон, представен от Министерство на правосъдието, беше критикуван от различните заинтересовани лица. Комисията препоръча България да се допита до Венецианската комисия. Тя се допита до нея през септември 2019 година. През декември 2019 година беше предизвикан променен вариант. Основен елемент на становището на Венецианската комисия беше прието, а именно ограничаване на обхвата на новите процедури и на непредседателите на двата върховни съвета. Новото предложение предвижда назначаването на специален прокурор, който да извършва разследвания на главния прокурор и неговите заместници. Конституционният съд беше консултиран за спазването на Конституцията от някои разпоредби на закона и на 23 юли даде зелена светлина, което дава възможност за приемане на закона. Както беше изразено в писмо на 20 януари 2020 година на председателката фон дер Лайен до министър-председателя Борисов, комисията насърчава България да се допитва до Венецианската комисия по този проектозакон отново. По този начин ще се гарантира допълнително ефективността на механизма за отчетност на главния прокурор и процесът ще стане по-стабилен. Тази стъпка ще даде принос към сегашните дискусии за евентуални конституционни реформи. Докладът от октомври 2019 година подчерта ангажимента на българските власти за отмяна на разпоредбите за Закон за съдебната система за автоматичното отстраняване на длъжност на магистрати при разследвания срещу тях и членството им в професионални асоциации. България промени съдебната система през 2020 година и отмени тези разпоредби и сега акцентът трябва да бъде върху ефективното изпълнение. Що се отнася до евентуалното приключване на МСП? От началото на 2020 година се водят контакти с България по механизма за върховенство на закона. През юни имаше виртуално посещение и имаше разговори между комисията и различни органи, както и с гражданското общество. Обхвата на закона за върховенство на закона е по-широк от МСП, тъй като включва не само съдебната реформа и борбата срещу корупцията, но и медийната свобода и плурализма, както и институционалните възпиращи и проверяващи механизми. Дискусиите се проведоха въз основа на теми и методологии, които се прилагат спрямо всички държави членки. България изигра своята роля в МСП. Тя изяви желание да подкрепи усилията на германското председателство за диалог по върховенството на закона между държавите членки. Комисия, след като отчете наблюденията на Европейския парламент с писмо от председателя Сасоли, в който той изрази подкрепата на парламента, съветът все още предстои да вземе окончателно решение за прекратяване на МСП за България. Би било преждевременно да ви дам дата в момента. Трябва да огледаме събитията в България, тъй като те не би трябвало да доведат до обратимост на тенденциите, очертани в документ от 2017 година. Усилията ни сега са насочени към новия механизъм за върховенство на закона, по който комисията оценява както България, така и всички останали държави членки. През доклада от 2019 година има нужда от наблюдение на България от комисията и след приключването на МСП с участието на гражданското общество. Наблюдението на по-нататъчното изпълнение на реформите от България
ще се гарантира в контекста на механизма. Интеграцията на България в новия механизъм за върховенство на закона показва, че сътрудничество между Комисията и България по върховенство на закона влиза на нов етап. Осъществява се в различен контекст, който е приложим към всички държави членки. При всички случаи комисията ще продължи да следи ситуацията в България и ще докладва своите констатации, както и за всички държави членки. Сега няколко думи за Румъния. Ситуацията там се състои в това, че отстъплението от реформите през 2017-2019 година доведе до допълнителни препоръки на комисията. Някои от препоръките все още не са изпълнени. Сегашното румънско правителство продължава да потвърждава ангажимента си към целите. С това се отслаби напрежението със съдебната система и беше постигнат конкретен напредък по националната стратегия за борба срещу корупцията. В областта на законодателството първите стъпки, предприети от Министерството на правосъдието през февруари, бяха спънати от кризата COVID, което е разбираемо. Това не беше подходящ момент за важна законодателна дейност по чувствителни въпроси. При всички случаи все още спешно се налага спазването на всички препоръки. Приветстваме участието на Румъния в механизма за върховенство на закона с новият политически ангажимент на Румъния, подкрепата на Румъния. Смятаме, че ще бъде възможно да се ускори спазването на останалите препоръки по МСП и да гарантираме гладък преход от МСП към механизъм за върховенство на закона. В заключение, дами и господа, механизмът беше създаден като преходна мярка за наблюдение на съдебната реформа и борбата срещу корупцията в България и Румъния. Когато те се присъединиха към Съюза през 2007 година чрез механизма МСП, комисията следи спазването на определени ангажименти от България и Румъния. Съобщението по МСП от юли 2019 година уточни, че когато приключи този механизъм, наблюдението трябва да продължи по хоризонталния инструмент. Комисията продължава да подкрепя и България, и Румъния за поддържане на темповете на реформата и за спазване на препоръките за приключване на МСП и прехода към механизма за върховенство на закона. Призовавам и двете страни да се погрижат реформите да се основават на широк национален консенсус и ценностите на член 2 на договора да бъдат спазени. Изпълнението на реформите, укрепването на върховенството на закона трябва да е върховен приоритет. Първият доклад за върховенство на закона ще бъде приет до края на месеца, както казах, но този механизъм ще бъде основата за оценката на върховенството на закона в държавите членки. Ще предотврати задълбочаване на проблемите и ще се насърчава култура на върховенство на закона в ЕС. Това е основата, на която държавите членки и институциите ще работят по тези въпроси. С механизма ще се осигурява обективна оценка въз основа на критерии, общи за всички. Разчитам да работим в по-тясна връзка по върховенство на закона и ви благодаря за усилията и подкрепата. Благодаря, госпожо Юрова. Както знаете, има резолюции приети по механизма за сътрудничество и проверка с България и Румъния. Да, сега предстои дебат, но имайте предвид. И за тази точка имаме час и 15 минути.
Започваме с първия кръг координатори. След това ще дадем възможност за втори кръг. Госпожа Мецола е първата. Благодаря ви. Благодаря, госпожо комисар Юрова, за личния ви ангажимент по тези въпроси. Благодаря ви за информацията, която дадохте и за Румъния. Но аз ще се концентрирам върху България. Вие говорихте за графика преди около една година. Ние бяхме обнадеждени, че комисията най-сетне препоръчва да се примахне механизма МСП за България. След 14 години имаше усещането, че страната е на верен път и това беше признание за усилената работа, свършена от България от началото на присъединяването им. Както и се признават усилията за изпълнение на препоръките на Венецианската комисия и на ГРЕКО, въпреки че е важно да се признае свършената работа, която се прави, също толкова важно е да не създаваме впечатлението, че всичко е съвършено и че не е необходим механизъм, за който ние настоявахме. Този механизъм е нещо отделно от механизма за МСП, той е технически въпрос и се е базира на различни критерии. Новият механизъм за върховенство на правото е по-широко обхватен, отколкото МСП за България и Румъния. Има неща, които не бива да се игнорират. Ние имаме мониторингова група по върховенството на закона и ние разговаряме с представители както на правителството, така и на съдебната система и на гражданското общество и ще продължим да го правим. Европейския съюз се нуждае от цялостен механизъм за върховенство на закона, който да обхваща всички държави членки за решаване на проблемите преди да се изправим пред протести в държавите членки. И Европейския съюз да се разглежда като гаранция за онова, което хората очакваха от членството си при присъединяването на страните им към съюза. Това се отнася за българските граждани. Благодаря ви за този нов механизъм. Ние ще направим всичко, което е необходимо, за да продължи работата в съвета. Госпожа Йончева има думата. Благодаря. Аз искам да благодаря на комисаря Юрова за личния ангажимент към върховенството на закона. Ще продължа на български. В България. Скандални нива на корупция, липса на медийна свобода, неефективни реформи, системни нарушения на основни човешки права, масово незачитане на европейските принципи, постоянна пропаганда, фалшиви новини, разпространявани от самите власти, бити и заплашвани журналисти, изнудвани бизнесмени, показни операции срещу опозиционни лидери. Въпреки пандемията, десетки хиляди български граждани всеки ден протестират с едно единствено искане – слагане край на авторитарното управление. Последните устои на демокрацията и върховенството на закона бяха напълно погазени последните дни и с рекордно бързи предложения за изменения на самата Конституция. Изменения, родени в страх и на тъмно. Затова днес се обръщам към вас от името на хиляди български граждани – с два въпроса, много конкретни въпроси и ви моля за конкретен отговор, госпожо Юрова. През месец август ви изпратихте отговор на мой писмен въпрос относно състоянието на антикорупционните реформи в България, в който посочихте, че механизмът за сътрудничество и оценка не е отменен. В тази връзка моля да ни информирате дали комисията готви доклад за България, съгласно изискванията на решението от 2006 година, и ако да, кога ще бъде представен? Ако не, защо комисията не използва действащия механизъм по-добре сега, когато има време за реформи, отколкото когато е станало вече твърде късно и процесите са необратими?
В контекста, и втория ми въпрос към вас, госпожо Юрова, в контекста на рязко влошената ситуация в България, какви конкретни действия планира комисията по отношение на България? И още нещо, госпожо комисар, българските граждани са европейски граждани. И в момента те се борят за европейския път на страната, в която живеят. За съжаление, собственото им правителство отказва да ги чуя. Надявам се, вие да ги чуете. Надявам се, че Европейската комисия ще избере европейските принципи и няма да се скрие за дребната политическа математика. Днес е време Европейската комисия да избере кое и е по-скъпо – демокрацията, българската демокрация или господин Борисов. Благодаря ви, госпожа Юрова. Окей, София Интфелд от Обнови Европа. Благодаря, господин председател. Благодаря, госпожо комисар. Радваме се, че отново сте тук, наживо, на трибуната. Това ни създава усещането за нормалност в известен смисъл. Ситуацията е много сложна. Става дума за два припокриващи се механизма. Опитах да разбера от вашата презентация как точно ще се действа. Комисията трябва да вземе окончателно решение по механизма за сътрудничество и проверка МСП. Това, което чух от вас, е, че МСП ще бъде евентуално заменен от годишните доклади по върховенството на закона. Ние не знаем какво точно ще съдържа този годишен доклад, колко строг ще бъде и до тогава не можем да събуем старите си обувки, преди да сме си купили нови. Вие споменахте несвършената работа до сега. Това продължава и сега. Действително, има опасност от това да се върви в грешната посока, да се загуби част от постигнатият напредък. Венецианската комисия не беше консултирана, не беше ангажирана така, както очаквахме. През 2009 още съда на Европейския съюз обърна внимание на въпроса с отчетността на главния прокурор. Въпросът все още не е решен. Мониторингът ни група започна наблюдението и имахме изслушване. Също изпратихме писмени въпроси до българските власти. България е на 111-то място в индекса за свобода на медиите. Как може да сте на 111-то място и същевременно ефикасно да се борите срещу корупцията? Това не го разбирам. Освен това има сериозни притеснения. Ние искаме МСП и за двете държави да бъде преустановено и да бъде заменено с годишните доклади по върховенството на закона, но да продължим да бъдем също толкова строги с исканията си за постигане на напредък и стъпките, които трябва да се предприемат. Ние трябва да третираме еднакво всички 27 държави, тези, които сега имат механизъм МСП и всички останали. И така, годишен доклад по върховенството на закона е нещо, което приветстваме. Натиска трябва да продължи. Доколкото разбирам, казва председателят, нямаме говорител от името на Идентичност и демокрация. Давам думата на Тинеке Стрик от групата на Зелените. Благодаря. Аз също приветствам госпожа Юрова. Ще обърна внимание на България. Вие вече казахте, че има непрекъснато влошаване на състоянието с върховенството на закона в България. Ситуацията е тревожна. Има и дълбоко вкоренена корупция. Позицията на
главния прокурор съвсем не е независима, той е под контрол на правителството, няма възможност за независим надзор и хората не приемат вече това. Ние искаме независима съдебна система, искаме да се сложи край на корупцията, но срещу това те се натъкват на брутално насилие от страна на полицията. Трябва също да се обърне внимание и на засилената дискриминация срещу ромите, особено по време на пандемията. Има много проблеми, свързани с корупцията и с съдебната система и нейната независимост. Затова е необходимо максимално да използваме инструмента по механизма МСП. Би било много погрешен сигнал да кажем, че сега сме готови да сложим край на този механизъм. Заключението от 2019 ги споменахте, но трябва да се отбележа, че ние виждаме сега връщане назад от подобренията, които бяха наблюдавани по-рано. Има регрес. Затова не считаме, че сега е момента да кажем, че ще преминем сега към друга система. Както каза и Софи Инфелд, ние не знаем колко ефикасна ще е тази нова система, защото виждаме състоянието в Полша и в Унгария, които са извън механизъм СП. Така че преди да сложим край на механизмите, с които разполагаме в момента, бих настояла ефикасно да използваме МСП по отношение както на България, така и на Румъния. Не само основни реформи в законодателството са необходимо, но е необходима и адекватна практика. Необходимо е също задействането на процедури за неизпълнение, които могат да бъдат задействани. Ангел Джамбаски от ЕКР има думата. Не, господин Мусава има думата. Благодаря. Аз замествам колегата Джамбаски. Ще говоря на испански. Ние считаме, че България в списъка на държавите, които приемат всички основни международни инструменти за борба срещу корупцията. И работи, както стана ясно и тази сутрин, заедно с Венецианската комисия, с ГРЕКО. България прилага препоръките на Европейската комисия по механизма за сътрудничество и проверка. И този механизъм трябва да бъде прекратен. Що се отнася до член 7-ми? Считаме, че що се отнася до България, както в случая с Унгария и Полша, има двоен стандарт от страна на Европейската комисия. По отношение на България, може да се кажат неща, които важат и за Испания, където има блокаж в съдебната система. Няма съгласие в парламента между политическите партии, поради което се стига до блокаж. Двама испански депутати бяха на път да бъдат линчувани по улиците на Барселона. Комисията трябва да бъде пазител на договорите. Тя не е пазител на националния суверенитет. И не трябва да действа според това дали мненията й съвпадат или не с идеите на мнозинството. Когато партиите, които управляват в държави членки, спазват политическата линия на комисията, тогава се счита, че за тях всички тези въпроси са вътрешни. Необходимо е обаче да се спазват приетите закони във всяка една от държавите членки и това трябва да се следи. Комисията
изправена пред риска да наруши принципа на субсидиарност в действията си, да не се намесва във вътрешните работи по политически съображения. И се надяваме да се сложи край на този механизъм за сътрудничество и проверка след повече вече от 13 години на прилагането им. И също да се следва прилагането на член 7. Клея Дели от ГУЕ. Аз бях малко шокирана от вашия тон. Той противоречи на реалностите в България. Комисията счита, че напредъка в България е добър през последните 13 години. Моето заключение би било, че или сте напълно некомпетентни, или пък сте силно подчинени на Борисов. Унгария и Полша са на нашето внимание, а загърваме проблемите в най-бедната и корумпирана държава в Европейския съюз. Виждаме какво прави Гешев. Той казва кой трябва да бъде наказателно преследван, като се загърбват сигнали за пране на пари и прочие в Испания. Хората са подложени на крути мерки от страна на полицията, напръскани са с лютив спрей. Миналата година ние протестирахме, макар и като мнозинство, че не се обръща внимание, например, на ракетирането, за което беше съобщено в Слънчев бряг. Също проблеми, свързани с управлението на жилищните имоти, прекъсването на достъпа до електроенергия и прочие. Сигурно Гешев и други следят днешното предаване, Гешев, който отказа да се яви при тази комисия. Ние имаме механизъм за сътрудничество и проверка. Вие казахте, че не трябва да бъде свален преди известно време. Сега изглежда се колебаете. Хората на улиците на София искат да знаят дали ще настоявате строго да се прилага механизма МСП. Европейските пари създават възможности на определени лица да бъдат силно корумпирани. Комисията обаче не предприема действия, което е равносилно на съучастничество. Госпожо Юрова, вие видяхте, че високо ценим вашето присъствие тук, но бихме могли също да ви помолим за разбиране. Да имаме един кратък втори кръг на изказвания и след това ще имате възможност да отговорите за всичко, което беше казано, защото имам дълъг списък на желаещи да се изкажат. Моля ви обаче да ограничите изказванията си до минута и половина, ако искаме всички да могат да се изкажат. Моника Холмайер от името на ЕНП има думата. Wir hören Sie nicht. Wir hören Sie nicht. Monika Hollmeier, wir hören Sie nicht. Mrs. Hollmeier, we are going to refresh your page. Okay.
Es gibt Probleme mit Monika Hollmeyers Mikro. Има проблем с микрофона на госпожа Холмайер. Василе Блага от името на ЕНП. За минута и половина ще се върнем след малко на Моника Холмайер. Да, тя е тук. Не ви чуваме обаче. Не ви включен микрофонът. Изчакайте. Една минута за Василе Блага. И след това отново ще дадем думата на Моника Холмайер. Mulțumesc, domnule președinte. Ei, mulțumesc. Благодаря, господин председател. Благодаря, госпожо комисар Йолова. Благодаря ви за вашето присъствие. Ние сме политически ангажирани да спазваме препоръките по механизма МСП. Има доста неща, които трябва да се довършат. В моята страна предстои разглеждане на проекто закон за съдебната система. Освен това има препоръки по механизма МСП към Румъния от последните години. Но има някои политически спекулации, свързани с доклада, особено от страна националистите, суверенисти. И понякога обвързват това с влизането на страната в Шенгенската зона. За нас е очевидно, че има дублиране между механизма по МСП и общия механизма по върховенство на закона. Не е ясен също метода на оценка. Всички държави членки трябва обаче да се подчиняват на едни и същи норми. Искам да разбера какво е вашето виждане по този въпрос. Сега. И сега, Моника Холмайер, имате ли готовност? Не. Es keine Verbindung. Няма връзка. Трябва да дадем думата на заместник-председателя ни, господин Емил Радев. Минута и половина. Емил Радев, на линия ли сте? Nope. Yes, you are. Председател. Yes. We hear you. We don't see you. Не ви виждаме, но ви чуваме. Уважаема госпожо комисар, уважаеми колеги, Европейската комисия ясно заяви, че България е изпълнила поетите при присъединяването си ангажименти и механизма за сътрудничество и проверка трябва да отпадне. Excuse me, мистер Радев. Извинявайте, господин Радев. Проблемът е, че ако не ви виждаме, не може да има превод. In English there is. На английски език има превод, така че нека на английски. Заповядайте, господин Радев. Европейския парламент в нашата комисия, в лицето на нашата комисия и председателя на Европейския парламент също прекрепи отпадането на механизма. Като юрист не виждам правни аргументи, които да пречат на вземането на това решение. Надявам се, че в този случай комисията не прилага двойни стандарти спрямо България. Със или без механизъм реформите в България продължават. Продължава решимостта на правителството и отговорните институции в България за постигане на необратимо съдебната реформа и борбата с корупцията, за гарантиране на върховенството на правото и защита на демократичните ценности и основните права. Пример за това е и предложението за свикване на Велико народно събрание, което да приеме нова конституция. Проектът, представен от политическа партия ГЕРБ, цели реформа в съдебната власт да продължи в съответствие с препоръките на Европейската комисия, Греко и Венецианската комисия. Защото тези препоръки могат да бъдат изпълнени само с промени в конституцията. Конкретните промени засягат разделянето на Висшия съдебен съвет, на Съдебен съвет на съдиите и Съдебен съвет на прокурорите. Това ще гарантира независимост на съдебните професии. Професионалната квота в Съдебния съвет на съдиите ще се увеличи и ще има мнозинство над политическата квота. Предлагат се също промени, с които да се увеличи отчетността на главния прокурор. Така ще се изпълнят и конкретните препоръки на Венецианската комисия. Разбира се, за да бъдат завършени реформите в Конституцията е важно всички политически партии
да участват в дискусиите и да подкрепят промените. Необходим е политически консенсус да завършим успешно този процес. Благодаря ви за вниманието. Please, Mr. Radev, thank you. А сега, Моника Холмайер. Там ли е госпожа Холмайер? Не. Андрей Новаков за минута и половина. На линия ли сте? Минута и половина. Моля да бъдете бърз. Не. Социалисти и демократи, госпожа Грапини също не е на линия. Или е на линия? Мария Грапини, имате минута и половина. Добре, благодаря. Искам да ви благодаря за този дебат. Искам да благодаря и на Европейската комисия за това, че изпрати комисията. Госпожо комисар, вие представихте ситуацията в България и Румъния. Имам следния въпрос. Смятате ли, че МСП може да се свърже с механизма за върховенство на закона и да има два успоредни механизма? Освен това, по отношение на МСП, не смятате ли, че има двойни стандарти в България? Има демонстрации, а когато в Румъния имаше демонстрация, комисията каза, че Румъния не спазва върховенството на закона. Когато в една страна има върховенство на закона, от десницата, нещата се тълкуват по един начин, а когато правителството е отляво, комисията се задейства. Има ли единствен критерий за върховенството на закона? Проверка и сътрудничество не е записан в никой договор. Другите групи ще получат ли думата? Не, аз се опитвам да дам думата на всички. Всички ще получат думата. Обикновено е по реда на политическите групи. Списъкът е по... Поредността на списъка е по политически групи. Не, не е така. Председателят е този, който решава. В известен смисъл съм съгласна с Софи за правилата. Аз искам всички държави членки да бъдат част от Шенген. Имаме нужда от правила за борба срещу корупцията, което за сега не е така. Днес след обяд ще имаме дебат за Съюза на сигурност, поради което смятам, че имаме допълнително основание да говорим за Съюз на демокрацията. Държавите членки работят всяка за себе си, няма единство, няма общи правила. И е крайно време да се направи нещо по въпроса. Думата има Драгос Тодораке. Благодаря, ще мина на румънски. Казахте, госпожо комисар, че изминаха 13 години от приемането на механизма и това е преходен механизъм. Той трае доста дълго. В Румъния механизмът почти беше вдигнат, въпреки че имаше събития в Букурещ. Ще бъда много кратък. Убеден съм, че този механизъм помогна на Румъния да консолидира демокрацията и върховенството на закона. Механизмът се оценява от основните заинтересовани лица, само че механизмът не винаги се прилага от политиките,
от политиците, от гражданското общество. Ние се присъединяваме към колегите, които са за приключване на механизма, за да се премине към нов общоевропейски механизъм. И бих искала да чуя вашето мнение, госпожо комисар. Благодаря ви за това, че спазихте ограничението във времето. Ще продължа на български заради големия интерес, проявен от българските граждани. Мисля, че ще трябва да направим две разлики. Това следното. Първо, да не се включва динамиката на политическите процеси, когато се оценява един много професионален механизъм, какъвто е механизма на сътрудничество и проверка. Тук говоря за неговия обхват, говоря и за неговата продължителност. Но за да бъда категорично ясен, нашата политическа група, присъединявайки се към идеята за демократичен дебат в Европейския парламент, ние не искаме да бъде осъществена промяна на Конституцията в България. Първо, защото смятаме, че общественият договор няма да бъде подобрен, и второ, защото за целите на по-добрите демократични стандарти и подобряването на върховенството на правото не е дошъл момента. Трябва да има една много спокойна среда с консултация от страна на Венецианската конвенция, с включването на всички политически участници и с активното съдействие на нашите партньори, може да се отиде на едно такова голямо, радикално преобразуване на обществения ред на страната. Второ, по отношение на механизма. Вижте, този механизъм винаги е бил възприеман двояко. На първо място, защото той показва своята неефективност и дискриминационност. И казвам веднага защо. От една страна той се прилага само спрямо от две държави. От друга страна, справедливата логика изисква да има последващи конкретни мерки. Последните години се превърнаха в политическа караница и разнопосочно политическо говорене, както в България и Румъния, така и в Европейския съюз. Затова е важно да бъде въведен всеобхватен политически механизъм, който да дава увереност, че резултатите, които са заложени на входа на системата, ще бъдат постигнати. Много е важно комисията да каже еднозначно как продължаваме от тук нататък. Важно е да бъдат наблюдавани основните демократични ценности, но е важно да има и принципна основа за тях, за да има ясен резултат, който е в очите на европейските граждани. Благодаря. Окей, now I see Строгаров. Благодаря, господин Строгаро. И вие искате да се включите накратко. Имате думата. Госпожа Строгаро, извинете. Благодаря, госпожо комисар. Знаете ли каква е поразяващата разлика между България и Беларус, например? 12-13 годишни деца в Беларус биват бити и арестувани. А в България хората излязоха на улицата, за да протестират. Някои от тези хора биват задържани, без в ареста да им се дава храна и вода, без болните сред тях да имат достъп до лекарства. Срамно е нещо такова в Европейския съюз. Нека помислим за борбата срещу корупцията. Нека упомена само някои от аферите в България, като Апартамент Гейт и други. Нека ги разгледаме по-отблизо. А що се отнася до Румъния? Все още съществува специалният отдел за разследващите магистрати. Трима високопоставени прокурори бяха назначени без съгласието на Висшия съдебен съвет в страната. Нека не отправяме погрешния сигнал, само за да направим нещо в подходящия момент. Никой не иска този механизъм да се прилага завинаги, но нека да има подходящ механизъм и нека направим нещо по отношение на България сега. Има искане и от страна на ЕКРЕ, господин Терхес. Терхес? Nope. Не. Нека последно
се опитаме да се свържем с госпожа Моника Холмайер. Не, няма връзка. Съжалявам. Нека сега отново дам думата на госпожа комисаря. Наистина високо оценяваме търпението ви. Времето ни изтича, но имате правото да дадете подробни отговори на всички повдигнати въпроси. Някои колеги бяха много емоционални в изказванията си. Въпросът е важен за всички членове на комисията ни и естествено за колегите ни, представляващи България и Румъния в Европейския парламент. Давам ви думата, но нека и обърна внимание, че имаме още една точка в дневния ред днес сутринта. Госпожа Юрова, благодаря, господин председател. Колко време имам? За да имаме достатъчно време и за политиката за връщанията, ще ви дам 10 минути. Достатъчни ли са? Не знам дали ще са ми достатъчни, за да отговоря на всички въпроси, за да не предизвикам и гнева ви. Наистина не искам да създам впечатлението, че съм нещо като приложение на изкуствен интелект, че не съм човешко същество, което мисли сериозно по важни въпроси, като ситуацията в България. Следя ситуацията в България и съм разтревожена. Всички сме наясно, че ако демокрацията не функционира отгоре надолу и отдолу нагоре едновременно с това, Европейската комисия не може да направи кой знае какво по отношение на държавите членки. Функционирането на демокрацията отгоре надолу означава добре функционираща система за контрол и насрещен контрол. Означава, че политиците трябва добре да си вършат работата, като са обект на контрол от страна на институциите. Функционирането на демокрацията отдолу нагоре означава честни и свободни избори, правото на гражданите свободно да изразят политическите си възгледи и да участват в мирни протести. Те нямат тази възможност в България. Действията на компетентните органи също така трябва да са съразмерни. Осъждаме всякакви актове на несъразмерна употреба на насилие спрямо протестиращите в България. Следя отблизо случващото се там, както и случващото се другаде, където вероятно може да има нарушения на правата на човека. Но трябва да сме наясно и какви мерки може да предприема комисията и какви не може да предприема. Комисията не е член на Конституционен съд, комисията не може да влезе и в ролята на прокурор, не може да влезе и в ролята на арбитър във вътрешно-политически план. Тук трябва да се намесят държавите членки. Както каза един ваш колега, трябва да се зачита принципът на субсидиарност. Трябва да се отчитат и ролята и функциите на комисията. Зададохте конкретни въпроси, не само по настоящата ситуация, но и за това какво смятаме да предприемем. Ще се опитам да се възползвам максимално добре от времето си, за да очертая стъпките, които планираме. МСП, механизмът за сътрудничество и проверка, бе разработен като преходна временна мярка по силата на едностранно решение на комисията, когато България и Румъния се присъединиха към Съюза през 2007. По време на миналия мандат на комисията имахме планове да изменим механизма, след като бе функционирал вече в продължение на 10 години и да въведем един по-общ инструмент по отношение на нарушенията на върховенството на закона. Инструмент подобен на производствата за установяване на нарушение или на процедурата по член 7. Но все още има цели по МСП, които не са изпълнени. В доклада от 2017 година се съдържа доста положителна оценка, но има все още какво да се направи. Изключително сериозно подхождаме към въпроса. Искаме поетите
по МСП ангажименти, било то от страна на България или от страна на Румъния, да бъдат изпълнени. В нито една държава, членка на Европейския съюз, системата не е идеална. Изпълнението на ангажиментите по МСП не е равнозначно на установяването на идеална система. При все това искаме да видим конкретни резултати. Искаме и възможности за ефикасно изпълнение на препоръките. Не искам просто формално да отчитам, че в някои държави членки има върховенство на закона. Искам то реално да се установи там. Искам хората в България и Румъния да имат доверие в системата. Ако гражданите нямат доверие към съдебната власт, ако не смятат, че прокуратурата може да подведе виновниците под отговорност, то липсва нещо. Няма спойка в системата. Явно е, че гражданите на България и Румъния искат да продължим наблюдението по механизма и да продължим да оказваме натиск. Но трябва да оказваме такъв натиск, като използваме стандартизирани, предсказуеми, а не извънредни инструменти. Затова и сега се обсъжда годишният доклад за върховенството на закона. Това следва да е инструмент за превенция, който да се прилага ежегодно. Той е сравним с механизма за сътрудничество и проверка. Но до момента не сме правили оценка и сравнение на съдебната власт, съотношението на силите между отделните власти, състоянието на медиите и на борбата срещу корупцията. Грешка бе това според мен, защото единствено когато наблюдаваме натрупване на отрицателни фактори, то можем да кажем, че в определена държава има проблем. И тогава можем да се намесим. Затова и докладът за върховенството на закона преследва цели различни от тези на МСП. Този доклад следва да е инструмент за превенция. Освен това, трябва да изчерпим и всички други възможности за оказване на постоянен натиск върху държавите членки за зачитане на принципите на върховенството на закона. Кои са тези други инструменти, от които ще се възползваме? Първо, ще продължим да настояваме за изпълнението на още неизпълнените ангажименти по МСП. На 23 септември ще разполагаме с доклада за върховенството на закона. Ще го представим по точен и обективен начин. Мисля, че самият доклад е точен и обективен. Обърнах особено внимание на методологията по него, както и на прозрачността. Всички държави членки знаят какво подлагаме на оценка, какви канали за комуникация се използват и кои са критериите. До 9 септември държавите членки имаха възможност да излязат с коментари и да коригират евентуално някои от фактите, изложени в доклада. Много е важно да има справедливи, обективни критерии за оценка и сравнение по отношение на България и Румъния, но и на Полша и Унгария. Не бива да се прилагат двойните, дори тройни стандарти спрямо тези държави. Крайно време е да сме обективни. Ще продължим работа на базата на констатациите в доклада за върховенството на закона. Запазихме главата за върховенството на закона и равнопоставеността пред закона в препоръките специфични за конкретни страни по европейското полугодие. Защо? Защото е ясно, че когато в една държава не функционира съдебната власт, то инвеститорите няма да са склонни да инвестират там. Препоръките специфични за отделни страни имат отношение и към фонда за възстановяване. Предстои сега парламентът да приеме новия бюджет, по който са предвидени средства за възстановяване. Наистина възнамеряваме да следваме препоръките специфични за отделни държави
и по отношение на съдебната власт и борбата срещу корупцията. Искаме да подходим по-практично и да използваме възможностите за оказване на финансов натиск върху държавите членки. Мисля, че трябва да се приеме решението за обвързване на финансирането с условия за функциониране на върховенството на закона. Защото какъв ще е иначе ефектът от действията ни? Вече от години се казва, че не оказваме достатъчен натиск, като използваме само производството за установяване на нарушения и процедурата по член 7. Средства трябва да се предоставят на онези държави, където функционира върховенството на закона. Трябва да използваме всички налични инструменти, според мен. Не знам как точно да се изразя, не ми се иска да използвам термини от сферата на военното дело, но трябва да намерим начини за по-категорични съвместни действия в името на демокрацията, върховенството на закона и основните права. За да бъдат спазени всички тези принципи, трябва да има свободни медии. Има проблем със свободата на медиите в България. Няма положителна оценка в доклада за върховенството на закона, за свободата на изразяване и свободата на медиите в България. Има един доклад, изготвен от университета в Лайпциг и университета в Флоренция. Доклад за мониторинг на медиите. По него са работили редица експерти. Единствената положителна оценка, която се съдържа в този доклад, е за условията за работа на журналистите. Но докладът съдържа много отрицателна оценка, що се отнася до натиска, оказван върху журналистите. Политически, икономически и друг такъв. Има проблеми в много други държави членки във връзка с свободата на медиите. Затова и трябва да работим за по-свободни и по-плуралистични медии. Трябва да работим много активно за повече натиск върху държавите членки, за зачитане на демократичните принципи и конституционния баланс. Демократичните принципи и конституционния баланс предвиждат по-скоро ограничаване, а не разширяване на правомощията. Има с това проблем в някои държави членки, тъй като властимащите там естествено не желаят да урязват правомощията си. Както каза госпожа Мецола, крайно време е да се нормализира системата на оценка. Трябва да настояваме за постигането на реални резултати, а не само на хартия. Трябва да оказваме и постоянен натиск. И накрая, показаното от госпожа Дейли, категорично отричам обвинението, което отправихте към мене, именно, че съм съучастничка на господин Борисов. Няма нищо такова. Аз си върша работата в условията на пълна прозрачност. Проявявам също така и голяма честност. Председателят, важна тема беше тази тема от дневния ни ред, не за първи път. Я обсъждаме. Всички колеги, които се бяха записали за изказване, можаха да се изкажат. За пореден път отбелязваме, че комисията продължава да е водеща в този текущ процес, процеса по отмяна на механизма за сътрудничество и проверка по отношение на въпросните две държави. Наистина ви благодарим, че направихте всичко възможно, за да отговорите на всички поставени ви въпроси в рамките на 10 минути. Благодаря ви, че участвахте физически в заседанието ни. Да се надяваме, че следващия път не само ще можем да ви видим наживо, но и да ви стиснем ръка. Надявам се, че ще настъпи момент, когато отново ще можем да се здрависваме. Благодаря.